развитие. Да, ти няма там у дома от 50 мача на сам. Въпреки работата на ставника на детелините Мартин Олио заяви, че е оптимист и вярва, че футболистите може да постигнат добър резултат при гостуването в Португалия. Благодаря, че знаеш, какво си Браво! Не се направи още. Или се е запрекавал? Ето, покажи зъба. Покажи си зъба. Кой? Левия. Та от десния. Вика, това е жабарика. Дупи с гащи. Като Макс Дисморец, вика, и като тиганин без златен зъб. Бисикът на златния зъб на баща ми. Та Явор вече му викаме белия зъб. Почва страни се. Ма нищо, май пак ще бъркам гъза. Но ама аз снимай мене бабулка. Ай, че почва с Слави сега. Ще гледам ли Слави? О, аз не съм ти го обърнал към мен. Ще гледам ли всички тебе? Ти да се правиш на... Тази карта не е моя. Дай и техника. Не знаете ме рак. Айде, напред назад. Да, спирам го това. Да снимай тук аудиторията, бе. Еми, отивам да направя кафето, дръси. Не, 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 бак е дома. Нещо трябва ли да пипам? Да, не. Не. Малко. Как мога някой пръст, че не беше на бащо кое? Кое пръст? Ми, айде, кажи кое пръст. Няма, ти като затвориш и като се опиташ да звъниш, той ще излезе на този номер. Ей. И го знаеш, че го направиш. Не, аз не си много надигам смази, но кой е този номер този? Ма няма, ти затваряш съобщението и на този номер отиваш и го набираш да ти звъни. Той ти излиза в телефон. Катиченца? Аз имам 3 години GSM, сега съм го изключил, но не боли папка. Двата крака, колкото едната шепа. Сузи. Татко ти е побъркан, да знаеш от сега. Много побъркан. Татко, тази гарка ще е хляб. Що това да може да бъде? Ти е хляб, ще прави топчета. Тати, може ли една вафла, не може, защото ти ги едеш без хляб? Де вафли, прави ги на топчета и ги плии. Защо мига така, че значи, че снима така? Защото е на кое? Тук е едно зелено, става е оранжево. Има го никога. Има на сери безразборно. Като еде круша и това сира до кръст. Един път се беше запека и изведнъж като дах водете, като дръсти и изпусна извън памперс, тако изби направо. Едно прави салами за същата тя мост. Разрешавам!
Господин съпруг. Разрешавам, може да пушите по една цигара на прозорец. Те ме изпърши, как ни пратих картинката на прозорец. Да запаметим, разрешава да изпушим по една цигара на прозорец. Чакай да не му кота отблизо. Влези ми око. Как се спира това? Влези ми око. Мератка. Откъде се спира? И нали не снимаш тебе? Нищо в тяло раз. Пържилки. Я направи така. Така? На старка. Гри, гри, гри. Я направи пак така. Получавате два на коленника. Два на носника получавате. Тип Симонски. Ти още си записал всичките видео, материали, снимки на дискове. Малката Симонка. Симона. Симона. Отбор Симонка. Ма спи, мая, се отдига. Абе, спи, събуди се. Отбор Симона. Отбор Симона. Вали дай на Явор да снимам. Да снимам ли в момента? Да, бе. Ти върви там. Ммм. Ма снима ли в момента? Да. А, да, да, снимам. Ти ще рекорд ще вземе. А, да, верно. Хало, басунеш? Еми да, аз на него съм ти пращал съобщение, бе, бастун глупов. Добре, прати ми се смс стария номер тогава. Кой? Прати ми го пак. Прати ми го пак, айде. Моля си, пишу, бастун. Ей! И аз голям чакане ти предаваме с надпедицата да запишем. Ще тесна телефона, така писам, да? Ще на твърден ден е тя. Тук като звучих телевизор, правим право. Това просто не се занимаваш. Ще свърши това. Като написам на... Пършите темпо, пършите темпо. Така ли бе? Как? Ви глина тук ще... Да, бе, дайте една си сложим някъде да си запичим. Дони ми направо за бъкърка. Казал си по-дебела, не обида. Я снимаме новия зъб. Покажи новия зъб. Покажи новия зъб. Извадихте ли вашето? Да, покажем. Да, този дайка да го покажа, да го покажа. Къде да го покажем? Да видим колко е щатко. Да, щатко. Айде. Спирай. Спирай отгоре, да се снима. Тук да се снима. Къде снимах на апарата? Тук.